Добруджа към средата на юли Мехмед Али разполага с 120 000 души. Действията на Мехмед Али, потурчен елзасец, са една от загадките на тази война. Всъщност става дума не за действията му, а за бездействията му. Военният съвет му е предоставил 3 възможни направления – срещу Търново, срещу Свищов и срещу Бяла. Мехмед Али избира най-неперспективното направление – към Бяла. Руското командване се умява да прегрупира оскъдните си сили – 16 000 бойци и офицери и 66 оръдия. Боят започва на 24 август, 5 септември, в 7 часа сутринта с атака на позициите при село Кацелево. След 6-часов бой с 5-кратно превъзхождащия го противник, руските части отстъпват. Мехмед Али незабавно хвърля всичките си сили срещу аблановските позиции. Останалите без резерви руски войски заемат вече само една линия. Единственият им път за отстъпление е задръстен от каруци с ранени и с обози. Когато турските вериги достигат на няколко десетки метри от гребена, командващият барон Дризен и останалите генерали излизат пред бойната линия и лично повеждат оределите защитници в контратака на щит. Този малко известен героичен момент от войната спасява русинския отряд. Турците побягват зад река Черни лом. Към 18 часа боят е прекратен. Тук падат 1306 руски войници и офицери. След боя Мехмед Али и неговият щаб отново изпадат, ако не в летаргия, то поне в дълбок размисъл. Бездействието продължава точно половин месец. Най-сетне Мехмед Али решава да се насочи към отряда на генерал Татищев, разположен край село Камен. Турската атака започва около обед на 9-21 септември. Любопитно е, че първи път вземат масирано участие в боя съюзниците на турците – 9 египетски батальона, командвани от принц Хасан. На тях се падат честа да атакуват първи, както да побягнат първи, след като русите контратакуват. Ожесточени боеве пламват и на левия руски фланг при село Нова Върбовка. 20 часа боят бил прекратен. Турците загубили 2000, а русите около 500 души. На следващия ден, за изумление на руското командване, турците започват безпорядъчно отстъпление зад река Черни лом. Египтяните дори изпадат в паника и с бягство напускат походния ред. С боя при село Камен приключва кариерата на Мехмед Али като върховен главнокомандващ на османските въоръжени сили на Балканите. На 21 септември, 3 октомври, той е сменен от Сюлейман паша, който е оставил пострадалата си под шипка армия на Риов паша. След неуспеха на втората племенска атака и победата при Шипка, и за руси, и за българи, и за турци става ясно, че Гордиевият възел на войната е завързан край Плевен. Усилията и на двете страни е да натрупат тук колкото е възможно повече войски. Осман паша след втория щурм на Плевен хвърля всичките си усилия за укрепване и доизграждане на плевенските позиции. Натрупването на руско-румънски войски продължило повече от месец. Едва на 20 август, 1 септември, руското командване преминава отново към активни действия срещу войските на Осман паша. Решено е да се превземе Ловеч, отбраняван от 8000 турски войници и офицери, важна междинна база по комуникационната линия, свързваща София с Плевен. Срещу Ловеч е изпратен отряд от 21 500 бойци с 98 оръдия. След ожесточени сражения на 20-22 август, 1-3 септември, отбраната на Ловеч е разкъсана и градът е превзет от руската армия. Действията срещу Ловеч несъмнено са стъпка в посока за постепенното задушаване на Осман паша чрез прекъсване на комуникациите. За съжаление, на 25 август, 6 септември, военният съвет на плевенската групировка, обособена като западен отряд под формалното командване на княз Карол Румънски, фактически войските командвал генерал Зотов, взема решение да щурмува Плевен с наличните войски, 96 000 руси и румъни, на 30 август, 11 септември.
По това време Осман паша разполага в Плевен с 35 000 души и 78 оръдия. В историята на освободителната война организацията на Третия плевенски щурм заслужено влиза като образец на некомпетентно ръководство на войските. Артилерийската подготовка се води с тежките полеви и обсадни оръдия по второстепенни цели, докато най-важните турски укрепления се обстрелват с леки оръдия. От друга страна, руското командване не разполагало със сведения за общото разположение на турските укрепления. Особено некомпетентно е съставен общият план на боя. За атака на най-важната отсечка на турската отбранителна линия са отделени 22 батальона, докато в демонстративната отвличаща атака са хвърлени 48 батальона, а на второстепенния югоизточен фронт 36 батальона. В допълнение на това те били хвърлени в атака в различно време. Двувластието в командването също дава своя горчив плод. Румънците атакуват по своя диспозиция. В решителен момент на боя генерал Зотов получава отказ да ползва 24-те свежи румънски батальона. Щурмът започва на 30 август. 11 септември, след тежки авангардни боеве, водени от руските войски по гребените на зелените хълмове и от румънските пред Гривишките редути. След яростен бой, руско-румънските войски заели Гривишкия редут номер 1, но загубват 3500 бойци и настъпателните им възможности се изчерпват. И макар че в този участък има в резерв 24 свежи батальона, заелите редута получават заповед да се окопаят и да отбиват турските контратаки, което те успешно вършат цяла нощ.